Това нещо се нарича F-16. Асфалт. Ти обяснявам, ръце на коля. Коли минават и почва. А това го? Пейка. Но това трябва да имаш висше образование, защото мозъкът почва да се Значи за нас не може. Не е това, което си мислите. Ние също справихме. Кой това е рап батъл? Чакай. О, Вие не знаете, но той пише стикове. тихо. Дървета, асфалт. Коли минават. Пейка. Хората стоят. Стига, бе. Кокосът го усещам, защото аурата е тежка. Лета ми чадърчето. Аз само като чух аури ми стана тъжно. Много си хубав. Ама си малко ръбав. Искам да си ходя. Не си падам по жени. Падам си постоянно. Някой да ми каже нещо мило. Искаш ли нещо грубо? Но той е много добър рапър. Не, то енергията се усеща. Човека си мисли, че като говори, ето така е много яко. Забравяш на физиката ми какво имаше? Тайкондо, не знам дали помниш. Внимавай. Той не знае, че ще ме лежи след малко,